Под вас Линтонш получи мнението за мача. Какво да кажа за мача? Мисля, че през първите 15 минути знахме така добре в мача, но получим гол от нищо, от тъч. Този гол леко не стъписа, не оценяваме ситуации. Единството хубаво в мача, и тук искам да им благодаря, това е публиката, които дойдоха и подкрепиха отбора. Това наистина беше невероятно и това е нещо, което най-много ме притеснява в момента. Чисто това, което видях на терена, мисля, че Левски не надиграха. Играха по същия начин, както срещу ЦСКА. Прибрани в средата на терена, близко линиите един от друг. Не успяхме да развием фланговите си атаки, или по-точно нашите флангови футболисти винаги получаваха топката с гръб, където Левски бяха по-агресивни от нас, което не ми харесва въобще. А оттам, второто време, направим всичко възможно, ако можем да върнем един гол, да се върнем в мача, защото го искахме абсолютно всички, но мача се разви така, че отиде само на преходи от фаза атака, фаза защита и може би можехме да получим още голове. Една ситуация мисля, че създавахме, ако имахме така шанс или майсторство, можехме да отблежим, не мога да кажа дали, но не съм доволен. Как си обяснявате тези разгромни резултати? 6-0 от ЦСКА София, 7-0 от отгоре, 4-0 от Левски. Обяснявам си ги по същия начин. Значи, единствено виновник за това съм аз, защото аз искам отбора да играе в футбол, отбора искам да атакува, отбора да е офанзивен, да притежава топката. И когато явно излязат срещу нас отбори, които са по-добри, се получава точно това. Но пак казвам, че аз съм човек, който вярва в това нещо. Ако искаме се развием, явно трябва да минем по този път, да се научим и наистина може би трябва по-гъвкаво, защото ако се бяхме пребрали, да кажем, матча свърши 0-0, щяхме се говорим други неща, но нямаше да видим реалността. А тя е, че явно всеки един трябва да се подобрява. Днеска само позитиви за публиката. Това е. Господин Томас, според вас през лятото Беро ще се нуждае ли от много промени? Генерални не, но ако имаме късмета, защото знаете, че качествените футболисти струват пари. Сега ще излезе като оправдание, ако трябва да говорим за плати на футболисти, но вярвам, че ако човек иска, ако човек не се притеснява от грешките, ако човек иска да се развива, може да претъпи класата с желание, с агресия, с амбиция и това може да се случи. В някои моменти се случваше, но в повечето случаи се вижда, че няма какво залъгвам, Левски не надиграха днеска. И то в агресията един на един. Точно там бяхме по-бавни с топката и когато те влизахме, когато ние притежаваме топката в един борста, почти винаги ги губих. Оттам получавахме контри, които не са добре за сърцето. Притеснени ли сте от факта, че навлизате в решаващия период от мачове в края на сезона в един така понижен тонус и определено недобро показана игра от отбора на Берое в последните три мача? Ако кажа, че не съм притеснен, не, няма да излъжа, но нашата цел сега в момента е, показахме, че под напрежение мога да работим, да дигнем момчета. Те се стараят, има някои от тях, които трябва да получат така здраво разтърсване, защото много пъти, когато съм оказал пред вас, те са реагирали, но явно сега трябва да ги разтърса наистина аз, за да реагират по начин, по който искам, защото най-трудно е човек да е реален. Нито се оценява, нито се подценява. А видях футболисти, които малко се наценява според мен в отделни ситуации, което не ми харесва. В този смисъл, наясно ли сте, кои няма да останат през следващия сезон? Аз съм наясно, но няма да ви кажа, ако следващия въпрос. А те наясно ли са с това нещо? Да, мисля, че да, са наясно. Слабата конкуренция като че ли се отразява много, най-вече когато излезе основен футболист? Вижте, не е момента да се оправдаваме. Всички знаем къде се намираме и всички знаем какво искаме. Особено ръководството.
Но това е процес, който трябва да бъде извървян от абсолютно всички. Аз пак казвам, аз няма да се промени, искам отборите, които водят да са офанзивни, да играят свобода, да притежават топката. Като погледнем целия сезон, аз мисля, че в 90% от мачовете сме били отбора, който е бил диктуваш това, което се случва на терена. Най-голямата ми болка и за феновете е, че имаме 3-4 шамара, които са наистина звучни, но това там вината е цяло моя, защото аз карам отбора да играе по този начин и има огромни пространства тези футболисти, наистина са силни един на един. И аз го оценявам и го знам и съм убеден, че когато човек премине през грешките, осъзнае ги, ще стане по-силен. Защото, пак казвам, една загуба може да научи повече, отколкото една победа или един равен последния матч. Предпоследния матч тук. Господин Томаш, вече достатъчно дълго време сте в Берой, за да познавате отлично футболистите си. Кое е обаче това, което ви изненада днес в поведението? В поведението има неща, които ме изненадаха. Да кажем, имаше футболисти, които в началото бяха респектирани и леко притеснени. Което ме изненада. За четвърти път играм с Левски. Но пък това показва, че те са хора. И те са хора, не са машини. Това е към предния въпрос. Явно куцаме, когато трябва да търсим да направим някакви ротации. Дали точните хора подбираме за ротация, дали ги имаме обаче точните хора. Но вината, пак казвам, вината е цялостна. Не искам нито да... Винаги аз съм на първи. Тук няма шанс да се скрие някого. Но ги приемам нещата и ще бъда много по-ударен, много по-искаш. Особено от тях. Особено тези футболисти, които показват, че могат, а понякога са асансьор. Много добре и редуват с така слаби отигравани. След като казахте, че някои футболисти са наясно, че няма да останат до година, когато разчитаме на тях, възможно е да говорим за демотивация до някаква степен? Те са наясно не защото съм го казал аз лично. Защото не са глупави. Иван Иванов изгра последния си матч за Берое. Да. Все пак тези загуби са само в 3 от 10 матча до този момент, които сте се играли срещу отборите в топ 3. Каква е толкова сериозна разлика в тези 3 матча с останалите 7, защото в тях Берое се представи доста по-различно? Къде намирате разликата? Отдавам го на психология и то се нарича свръхмотивация. Когато изискаш и повтаряш само победа, футбол, офанзивно, играем, трябва да се вярваме, трябва да искаме. Може би и тук е също, може би е моя грешка, че може, ако съм ги свръх мотивирал, там отиват пъпати. Това видях аз през първото по време и там търси грешката в себе си.